Катя Николова. Моята роля е Project Manager в екипа ПМО и в още няколко отдела съм частично, но не официално. 6 години. Вече съм в компанията. Основното нещо, което възпитах компанията в мен, е да разчитам на колегите си, на това, че винаги има кой да ми помогне, когато имам нужда. Първото нещо, което ми направи голям спомен в компанията е, когато се запознах с Боян, започнах да му говоря на вие и той ми каза: в тази компания си говорим на ти. Очакванията ми за бъдещото развитие на компанията, както и на моето участие в нея, е да продължаваме да се развиваме толкова успешно не само в България, но и в Европа като цяло, Щатите, в целия свят и да имаме много успешни проекти, за които аз да принеса като един добър Project Manager.